Имаме си нова къща. Мама я застрахова срещу всякакви бедствия, даже и срещу брат ми. Мама каза, че татко се е застраховал и така е скрил парички дори от себе си. Но ние скака като пораснем, сме щели да ги намерим. До края на юни при застраховка имущество получаваме един месец безплатно. А при застраховка живот получаваме безплатно покритие с злополука за 1000 евро. Всички сключили застраховка живот и имущество получават подарък – семейната игра на ДЗИ.